Искате да откажете цигарите? Ето ви няколко основателни причини да кажете стоп на пушенето от новата година. Как действа пушенето на тялото? То не е просто лош навик, а е хронично натварване за всяка система в тялото, което действа бавно, но постепенно всеки ден. Първо, белите дробове. Димът съдържа над 7000 химични вещества, от които десетки са канцерогенни. И какво се случва? Намалява се капацитета на белите дробове, повишава се риска от хроничен бронхит и от рак на белия дроб. Ще се задъхват по-лесно и боледуват по-често от настинки и грип. Цигарите действат и върху сърцето и кръвоносните съдове. Никотинът свива кръвоносните съдове, повишава пулса и кръвното налягане и уврежда стените на артериите. Резултатът е по-висок риск от инфаркт и инсулт и по-бързо развитие на атеросклероза, както и лошо кръвообращение на крайниците. Трето, на мозъка и на нервната система никотинът също действа като стимулант, но с много висока цена. Създава силна зависимост, повишава тревожността и напрежението, влошава съня и концентрацията. Никотина влияе негативно и върху хормоните и метаболизма. Пушенето е доказано, че повишава кортизола, хормона на стреса, влошава инсулиновата чувствителност и пречи на усвояването на голяма гама от витамини като А, Д, Б комплекс. Всичко това влияе и върху теглото, енергията и имунитета. Цигарите влошават и състоянието на кожата, на косата и на целия външен вид. Дима ускорява стареенето, намалява колагена и еластина в кожата и тя става сива, суха и отпусната. Но добрата новина е, че нашето тяло има невероятната способност да се възстановява. И само 20 минути след последната цигара пулса започва да се нормализира, а 24 часа след нея риска от инфаркт започва да спада. А до 12 седмици след последната цигара се подобрява и кръвообращението и дишането. Мисля, че вече успях да ви убедя да се откажете от този вреден навик, цигарите, и да го замените с някой полезен, здравословен навик. Какъв може да бъде той и как да се погрижите да направите едно цялостно пречистване на вашият организъм, ще научите моите детокс програми "Обичай себе си". Може да ги разгледате и да заявите безплатна консултация с мен от моят сайт. Пускам го venipetrova.com над това видео. Споделете видеото да достигне до повече хора, последвайте ме и бъдете здрави!